Сега, тези от вас, които не желаят да се возят на корабче или не могат да пътуват при такова море, могат да останат в Уранополис, много е хубав плажа, през цялото време да плажуват. Сега, в зависимост от това кога ще се качим на корабчето, зависи и за връщането, но може да направим там в Уранополис и обяд, смисъл, кой каквото желая, там има малки такива капанчета, има кафетери, има, те му казват кантина и така е написано на фургоните, но всеки може да похапне по нещо и ще се постараем да се приберем на време. Искаме да му пожелаем здраве, късмет и много, много щастие. Найден Пенчев се казва. Найден е честит рожден ден. Това е подарък с Ромен. Заповядай, със здраве да си я пиеме. Дай ти една целувка. Не, вторък от мен. Да, много искам. Костров. Най-източния е Света гора. Агиос Орос звучи на гръцки. Средния се казва Ситоня. И най-западния ръкав се казва Касандър. И е кръстен на името на съпруга на Тесалоники. Казах ви, Александър Македонски имал една сестра, Тесалоники, на името на която е кръстен град Солун. А нейният съпруг, съпругът на Тесалоники, се е казал Касандър. И на него име е кръстен третия ръкав. Сега виждате пространството между първия ръкав Света гора и втория Ситоня. Вчера обещах да ви покажа специалното разрешително за престой, което се издава от Министерството на Македония и Тракия. Гърците имат такова министерство. Специалното разрешително, което се издава за престой в Света гора. Тук сега ще пусна назад в автобуса, за да видите. Това разрешително дава възможност да се посети един от манастирите и в него се казва, че най-ди кой си православен християнин се разрешава да посети еднократно манастира Зограф. На обратната страна на разрешителното за престой, което струва 15 евро и се издава в едноседмичен срок. На обратната страна пък пише какво се забранява. Пише, забранено е внасянето на каквито и да е, каквато и да е снимачна техника. Има се предвид видеокамери. А при митническия контрол всички такива снимачни техники се изземват. Още е забранено в Света гора да се внасят оръжия и да се внасят лоджийски кучета.